се, Боже. Издигам, Господи, всеки един водач, лидер, пастир, Господи, който се грижи, Господи, за своите хора, Боже. Молим Ти да благославяш и пастор Клари, който чупи хляба, Господи, на живота, Твоето Слово, Боже, за нашите души. Благославяй го, говори му, Боже, давай му, Господи, мъдри неща, думи, с които, Господи, да ни подкрепя и да продължаваме напред. Благодарим Ти, Боже, за всичко, което прави за нас, за да може животът ни тук на земята да бъде, Господи, добре. Благодарим Ти за страната ни, че е мирна. Нека всичко нечисто, което има да се случва, Господи, на наша държава, да ни заобикаля, Боже. За да можем, Господи, да бъдем спокойни, да бъдем жизнени, Господи, да няма страх, да няма, Господи, тези неща, които виждат другите държави, които са във войни и във военни действия. В името на Исус, давай ни на нас ентусиазъм да благовестваме, да използваме, да изкупваме благоприятното време, в което живеем, Татко Небесен, да имаме дързост, да имаме, Господи, обич към хората около нас и да споделяме, Господи, Твоето възкресение и благата вест от Тях, Боже. В името на Исус те молим и Ти благодарим. Амин, амин. Слава на Господа. Спрете ми хваните, ако обичате. Днеска темата е как да пристъпим към Бога или какво трябва да е нашето отношение към Него. Ще кажа защо. Библията много пъти говори за отношение на богобязан, страхопочитание, благоговение, смирение. Това е отношение, което човек трябва да има към Бог. Но разбира се, в основата стои, човек трябва първо да познава Бога и тогава да дойде при Него така. Защото за много хора Бог е някаква сила там, някой горе. Едва не е някой, който стои и който наистина едва не ръкува и шукама. Не знаем кое е. Искам да кажа, че Бог се разкрива на човечеството, има чрез Христос. И наистина Словото Божие казва, че за Бога, Неговата божествена сила се вижда и аз се раздавам чрез творенията. Погледнете цялата вселена. Слънцето, луната, звездите, планините, морето, океаните, всичко колко е необятно, а Бог е много повече от всичко това. И въпросът е как ние идем при Него. Понякога хората говорят за Бог, че Бог е малкият джоб. Боже, ти си, Боже, ти така. И се чуем какво става. Разбирате, Словото Божие каза, при Бога да пристъпваме с смирение, страхопочитание, благоговение. Вижте, ще дам една картина накратко. Когато израелтяните бяха под робство в Египет, 40 години, и когато пъшкаха и викаха към Бога, Бог се видя положението им и чрез Моисей ги избави. Знаете, тя прави над 10 знамения и различни ревето време на две. После, знаете, как ги храни с манна, с отпадъци. Не ги остави, нито дрехите му се остаряха. Бог се порира всичко тения път. Но, нещо, което е важно, виж сега. Когато той искаше да им покаже, да се покаже и пред тях, защото те бяха свикнали един Бог, който прави чудеса. И те си даха един Бог, който прави чудеса. Те виждаха облака, виждаха огнения стълб и това беше Бог с тях. Обаче, когато Бог е дори в една планина, Синай, и тук вижте какво става сега. На сутринта на 30 ден имаше гръмове и светкавици. И гъст облак на планата и много силен тръбен глас. И целият народ, който беше стана потепера. Тогава Моисей изведе народа от стана да го посрещне Бога. И застана под планата. А 17-та плана беше цялата в дим, защото Господ бе седал в огън на нея. И димът се вдигаше от нея като дим от пещ. И цялата плана силно се тресеше. И когато тръгне глас се усилваше, Моисей говори и Бог му отговори с глас. И тогава, когато тези на хората видяха, че от нас заплашаха, казаха: Моисей, иди там при Бога, ти говори с него и кажи на нас, ние ще слушаме. И Словото Божие каза, народът се изрече. И те казаха на Моисей: ти говори на нас, ние слушаме, а Бог да не говори, да не умрем. Бог е същия днес, макар че ние много пъти, когато става дума за Бог, говорим от един посед. Бог е добър, Бог е любов, Бог е милостив, Бог е състрадателен и все хубави неща. Това е реално моралната атрибут на Бога. Бог е това, което е, да. Но гледа така, че има и Божий гняв, Бог е справедлив. И още нещо, Евреи казва така, защото нашия Бог е огън, който пояжда. Интересна работа, някакси не може да съвместим огън с добротата и с любовта. Вижте, Бог е добър към тези, които се покаяват, тези, които го приемат, тези, които наистина доверяват
живот с него и го следват. Всеки е добър, той е баща. Добър баща. Но тези, които реално отвърят Богата вест, отвърят Бога, отвърят Христос, един ден, там ще бъдат пред големия бял престол. И там вече няма оправдание, няма да има време. Защото днес много хора казват така, сега искам да живея както аз се знам, и не като отида там, там ще оправя положението с Бога. Не, там няма време. Днес сега, евреи казват така, ако днес чуете гласа му, не закоравяйте сърцата си. Библията ясно говори, че това са ясни неща. Богобоязън, страхопочитание. Само да богобоязън има боязън, страх и почет към Бога. Виж колко боязън, страх и почет към Бога. Господи, страха сега като цяло, страха не е добро нещо. Нали, някой ще каже, ама наистина Словото Божие казва, че Бог е дал дух, няма страх, а на сила любов ще владее. Ще ми за какъв страх такъв старост? Тук не става дума за панически страх. Значи страха е обикновено безпокойство, оплаха, депресия. Бог не иска такъв казане. Страха от Бога е нещо друго. И сега ще приемем към въпроса, ще си отговорим, защо хората в този свят няма страх от Бога? Това се страхуват от Бога, тези хората. Хората си живеят живота, едат си, пият си и не им пука. И не казваме, какво става така. Ще кажа защо. Има две причини. Първата е, че защото не вярват, че Бог съществува. Те не вярват в Бога. Светът днес и сега. Я шпи, но светът рече, те остава, те дай купоне. Това е живота за тях. Те не вярват, че има Бог. И вижте, когато човек не вярва в Бога, живота му става още по-лош, още по-безбожен. Псалом 16:1 ще казва така. Безумият рече сърцето си, няма Бог. Покориха се, сториха си дела, няма кой да прави добро. Господ навикна от небесата на човешки чада, за да види има някой разумен, който търси Бога. Всички отбиха от пътя, заедно се развратиха. Няма кой да прави добро, няма ни един. Безразумни са всички, които вършат беззаконие. Интересна работа. Бог поглежда и кой вижда? Всеки забърна своите ежедневия, няма време за Бога. Бог идва, хлопа сърца на хората. Хората сега няма време, сега това да прави това. Много пъти вижте, дявол се сламянах си да покажа на хората, че имат толкова много ще да вършат. Не е време за църква, не е време за Бога. Едва не. Да, може да има Бога, но не е сега точно времето. Едва не някой ден. Искам да кажа, когато човек не намери време за Бога, днес и сега, и утре ще бъде също, и утре ще бъде също. Каква е причината, виж сега? Във втори ден, защото това каза така, но ако благовестието, което е проповядане, е покрито, той е покрит за тия, които погиват. За тия вярващи, невярващи, чието Богът на този свят е заслепил. Да не ги озари светлината, основното благовестие на Христа, който е образ на Бога. Сега дума. Първо имат, виждаме, две причини. Причината, че има човека неверие, не вярва в Бога. Втори път има причина, че дявола сламява някакси да стъпи моменти, да не могат да видят истината. Знаете, има са много моменти в живота, когато говори с невярващи хора. Говорим, представим Богата вест така елементарно, просто обикновено. И човека ма слуша, има гледа. Гледа, ама не ме вижда. Той главата му някъде нас. И когато му говориш, убеждаваш, след 5 минути тя пак почва своите неща. Той трябва, и сега да разбереш, че нищо да, което си казал, не е нищо сърцето му. Що? Защото умът му е слепен. Той мисли за други неща. И това е положението в този свят. Да, разбира се, това не е почетно. Самолим Бог да докоса, Бог да променя сърца и съдби. Но въпросът е, като цяло се каже, че хората са слепени от дявола точно това. И вижте, в Словото Божие ясно говори, че има две места. И от човека зависи къде ще бъде. От него избор, от него и друг. Матея, 25 глава, когато Исус говори за овцете и козите. Овцете за тези, които бяха правените от дясната страна и козите от лявата страна. И на тези, които бяха от лявата страна, ще кога сега. Идете от мене вие, проклетие, във вечния огън, приготвен за дявола и за неговите ангели. Вечният огън, това не е шега, това не е да баш после на печка, тук ще гори малко, ще сгързи. Не, това е вечен огън, разбечено. Това е страшно. И каза така, този огън е приготвен за дявола и за падналите ангели, не за хората. Но за жалост, хората, които отвърят Спасителя, ще бъдат там с дявола, защото са отвърли спасението. А другите казват така, виж сега. И те ще отидат в вечно наказание, а праведните във вечния живот. Вижте, яра контраст, черно и бяло. И чуят в пада, другите отидат в рая. И това е избора, който прави всеки човек. То не е по наши заслуги. Има ни, който направи на кръста преди 2000, това е Христос. Ние вярваме в това, което направи на кръста. И сега да ставаме с вяра пред Него.
и когато не приема, той не приема като и нарича своите Божи чеда. Словото Божие казва, а на които го приеха, Бог даде право, се нарекат Божи чеда. Вижте сега, има и сили, които са много страшни. Откровение 20 глава. Тук точно пред големия бял престол. Тук са точно невярващи хора. Вярвате, не вярвате, не станат при Бога. Това е самата истина. Вижте сега, какво ще чуят, когато видят тези хора, които не вярват в Бога. След това видях един голям бял престол, значи края на времената вече. И онзи, който се рече на него, от чието се поменаха земята и небето, че не се мери място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола. И едни книги се разгънаха. Разгъна се и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бяха съдени според делата им, написат в книгите. И морето предаде мъртвите, които бяха в него. И смъртта и адът предадоха мъртвите, които бяха в тях. И те бяха съдени според делата им. И смъртта и адът бяха хвърлени в огненото езеро. Това е втората смърт. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той бе хвърлен в огненото езеро. Вижте, книгата на живота. Помните един момент, в който Исус прати своите ученици, си мисля, прати ги двама по двама, да проповядват, да вършат много неща в неговото име. Тогава се върнаха и ученици казаха, Господи, в Твоето име и духовете се покоряват, болни се изцеляват. И той каза така, не се радите тези неща, радите, че имената ви са записани в небесата. Това е най-голямата радост, че имената ви са записани в небесата. И наистина това е нещо такова уникално. Тези, които са повярвали, тези, които са приели Христос и не ще бъдат при Него. Сега, искам да говоря малко за страха от Бога, за благоговение в почитанието. Нещо, което трябва да излезе от сърцето на човека. Човек не може да живее така, както да каже, аз съм вече спасен, аз съм новороден, аз съм Божие дете и да прави каквото си иска. За жалост ще сбъркаш. Защото Словото Божие казва какво трябва да е твоето и моето отношение. Трябва да правим разлика между страха от света и страха от Бога, богобоязната. Има голяма разлика. Човек страхува от света, от нещата, които от опасност към него, от света и свят. Но, когато е при Бога, ние да имаме не с безпокойство, не с оплаха, не с боязън, не е неприятно чувство, но да имаме с почет, благоговение, страхопочитание и смирение. И когато говорим за страха като цяло, в Словото Божие казва, че страха не е от Бога. Но това е говорим за страха от този свят. Но когато идем при Бога със страх, ще прочита, Словото Божие казва, че наистина това е добро. Сега, защото Бог ти е дал дух не на страх, а на сила, любов и владение. Той говори именно за святите, които е в нас. Сега, но на друга страна Словото Божие ясно говори наистина от кого е и как наистина да подходим към Бога. Псалом 176 казва така. Господ с мене, няма да се обоя. Кой може да ми стори човек? Точно така. Ако Бог да към нас, кой ще бъде против нас? Понякога дали не виждаме в живота си изходен път. Знаете, че Бог го има. Бог има изходен път. В Словото Божие казва, никакво изпитание не ви е посилно, освен това, което може да носите. Но Бог е верен, заедно с изпитание да ви изходен път. Така за Бог. И аз го вярвам. Може в момента да виждам изходен път, но знам, че Той го има. И Той е при Бога. Но вижте, когато се говори, Исус говореше на своите ученици и апостоли, той ясно им каза, вижте, а на вас, моите приятели, казвам, вижте кой сега, не бойте се от тези, които биват тялото, след това не могат да стоят нищо да правят. Да става дума да се от хората. Тези хора не се могат да навредят. Могат да стават много неща в нашия живот. Но, като село, няма какво са от хората. И си Божи деца. Виждаме, ето апостолите, много от тях бяха се умишлили с камъни. Някой безламен. Много хора върнаха мъчински. Но въпрос е, тези хора нямаха страх. Тези хора се ръха Господа, с вяра в Господа, се са при Него. И тук Исус каза нещо много важно. Но ще я приближа, отколко се боите. Бойте се от онзи, който след като е убил, има власт да ходи в пъкъла. Да, казваме от него се боите. Кой е този, който има власт? Това е Бог. Понякога хората така не разбират словото така от дявола. Не, от дявола някакво се бои. Аз съм преката на Господа. Колосяните ти казва така, животът ви е скрит с Христа в Бога. Ако има от някой, който трябва да се боя, той е от Бога. Ще казваш, що вижте, ако човек живее безконтролно, не свободен, с слободи, ако мога така, и живее, се грешава, не се притеснява, казвам, аз съм Божий дете, в крайна неща, няма проблема. Знаете, в Езехил 18 глава, нямаше глава, че каза така. Ако един човек е праведен пред Бога и цял живот живее праведен живот, и накрая на живота си започне да върши делата на нечестивите, знаете какво ще стане? Нито едно от тия праведни дела
няма да му съществува за добро. Защото ти заедно с нечестивите пада. Това е истината. И обратно казах, че един живот, цял живот върши нечестиви дела, но накрая живота се покая пред Господа, нищо това, което е бил преди, няма ще бъде спасен. Както беше разбойника на кръста. Какво искам да ви кажа? Важно е, когато Бог дойде и посети човека. Дей каза, ама сега не е времето. Друг път. Не, друг път може да няма. И не знаем утре какво ще стане. Утре не е в нашите ръце. Това е ръката на Господа. Така че, когато Бог дойде при тебе, покай се, приеми го, следвай го. Това е важното. Наистина, ще дам така примерно Словото Божие за хора, които наистина тръгнаха след Господа, но в сърцата си имаха богобезен от него, богобезен. Сега ще дам и първият пример, това е Авраам. Много пъти казваме Авраам, баща на вярата. Да, така е. Но вижте, имаше друго. Авраам, представете си, ето, нямаше яйца. Бил 100 години, нямаше яйца. И на 100 години, близо 100 години, Бог му даде син, Исак. Преди той имаше един син от стогината, но в момента сега той беше сина по обещание. И малко първо Бог каза на Авраам, отпади стогината са дете до тива там, ще стане така само с Исак и Сара. И в момента тъкмо остана с сина си Исак и Сара. И Бог видя, че Авраам прекара много време с сина си, а няма време за него. И Бог дойде да изпита Авраам и му каза, дай сина си, когото любиш, там на хълма Мория. Представете си, какво става около там човек на Авраам. Представете си, цял живот искате да имате и те. Бог ви даде накрая и тето, и тък му се радваш, и ти каза, аз сега също дай го сега горе там, на хълма. И виждам така Авраам, нито за миг, той пътува така 130 км долу горе Варна Бургас, малко е така. Представете си, с кърчката, децата, с слугата, пътува там. 3 дена. И представете си, когато 3 дена вижда хълма Мория, там хълма, какво е било сърцето му. Значи трябва да отиде там, да даде сина си в жертва. И виж какво направи сега. Той не почна да се пазари. Ма Боже, дали ти ми говориш? Дали нещо не забърка? Не. Значи Бог говори и беше уверен това, което Бог казва е истина. Той нямаше съмнение, че не е Бог. Нямаше грам пазалък в неговия живот. Той просто каза, добре, Боже, той се покори. И Авраам точно закара там и сина му каза, къде е татя? Той каза, на хълма, доста ще промисли. И сега стои го там олтара, нали дървата, сложи сина си и взема ножа. И Авраам просе ръката си, взе ножа, да заколи сина си. Вече беше готов. Всяко става така сега. Тогава ангелът Господин му викна от небето, Авраам, Авраам, а той каза, ето ме. Ангелът рече, да не дигнеш ръката си върху момчето и да му сториш нещо лошо. Да му сториш, защото сега знае, че ти се боиш от Бога и не пожелеш сина си или си син. Ти се боиш от Бога. Авраам може да каже, Господи, аз ти благодаря, аз съм приятел с тебе, даде ми син, благословен съм, всичко имам, обаче това не може да го дам. Той може да каже, друг съм с тебе, не мога. Авраам се покори на Бога. Искам да кажа, страхът от Бога се изразява именно в покорството на Неговата воля и Неговата Божия заповед. Когато ние се покоряваме на Господа, Бог иска да убива. Бог иска да не изпита, да разбира къде ни е вярата и доколко опаваме на Него. Защото ще ви кажа, защо? Когато на човека му е всичко около него добро, семейство, работа, доходи, всичко вземете деца, всичко около тебе е толкова добро, тогава като че не усещаш Божието присъствие в живота си. Едва не много Бог не трябва. Защото хора сме свикнали да идем към Бога тогава, когато сме зле, когато има някакъв зор. Когато нищо не. И сега Авраам имаше общение с Господа, обаче видим, когато дойде детенчето, опа, детенчето взима първото място, почна с него да обща поче. И Бог каза, Аврааме, аз ще върна там, където трябва да бъдеш. И го върна обратно. Така че винаги, когато Бог иска да прави нещо в нашия живот, той има начин и средства. Макар че ние не разбираме как става. Ще дам сега още един пример сега. Йосиф. Накато няма да ще много да не да сторим. Йосиф беше любимец на баща си. И когато Йосиф видя сън, сподели с баща си и с братята си Саря, баща му запомни Саря, а братята му го намразиха. И когато той отиде да им носи храна, там като пасеха стадата, те го видяха и казаха, ето го съм довели се тук едва. И какво направиха? Искат да ходят в един главен изхвърля началство, да го убият. После се продадаха на мадиански търговци.
После оттам го предаха дома на Петефри. От дома Петефри отиде в затвора и чак се затвора вече с бъдна това, което имаше да стане човек с фараон. Но аз искам да кажа нещо, което стана в дома на Петефри. Йосиф беше в дома Петефри и там този човек беше доверил всичко, цялата къща икономика, може да прави всичко в този двор. Само жената на Петефри беше негова. И тогава беше какво става сега. Йосиф беше саден и красив нагец. След време жената на господарката му хвърли око на Йосиф и му каза: легни с мен, представете си. Господаря му остава цялото име на неговото ръководство. При жена му и да каза: лягай се с мен. Йосиф какво може да прави? Йосиф веднага, може би, неговите си помисли какво ще стане сега с мене. Сега господаря ми е пълно доверие, жената се опита да ме скуши, какво ще правя аз? Колко е Йосиф сега? Но той отказа и рече господарят си жена: виж, господарят ми не знае нищо за това, което е с мен и в дома, и предаде в моята ръка всичко, което има, всичко. Вижте какво доверие има господаря на Йосиф. Нито е задържал от мен друго, освен тебе, защото си му жена. Как да сторя с това голямо зло и да се греша на Бога? Всичко става сега. Мотивацията каква е? Как да сторя това зло на господаря ми и се греша на Бога? И тук виждаме отново наистина едно благоволение, страхопочитание към нашия Бог. Сега, страхът от Господа и от Бога води до желанието да не се грешаваме на Бога. Сега, Йосиф знаеш много добре, че това е грех. Изкушението идваше. Обаче той трябваше да устои. И той устоя. Макар че после тя го набеди, преди в затвора, но всичко това беше Божия план в затвора да стигне до върха. Сега, ще дам още пример на най-време страдалец в Библията, Йов. Йов, ще прочета няколко стига, без да върна много. Що ви към тези неща? Страха в Бога е нещо важно. И наистина човек трябва да изгражда със си страхопочитание, богобязан към Бога. Сега вижте, Словото Божие казва така, Йов едно казва така: имаше в земята Уз един човек на име Йов. Всеко казва Йов. Този човек бе непорочен и праведен. Така добре. Боеше се от Бога и странеше от злото. Значи, когато ще имам богобязан, той се страни от това, което Бог не обича. От това, което Бог мрази. Няма как и да вършиш двете неща. Да вършиш хем греха, създава греха, и да кажеш: аз съм християнин, аз обичам Бога. Не, няма как да стане. Бог каза: този, който обича света, няма любов към Бога. Така че любовта към Бога е тази, която да пази далеч от греха. И сега, после 8 стих казва така: после Господ каза Сатана: обърнал ли си внимание на слугата ми Йов, че няма подобен на него на земята, човек непорочен и праведен, който се бои от Бога и страни от злото. Виждаме относно: бой се от Бога, се от злото. Знаете, Йов да не загуби всичко. Имота си загуби, покъщената, децата си, всичко загуби. От един човек, който беше на висота, уважаем, почитан, остана нищо. Гол. И тогава, какво направи сега Йов, какво каза към Бога, се беше, това са много важни думи. И каза: гол излязах от отробата на майка си и Господа на там. Господ даде, Господ взе да бъде благословен на Господното име. Всичко това Йов не се греши и не обвини безумно Бога. Може би имаше основание, като човек да каже: Боже, аз имах всичко, защо ми взима? Взима ми децата, взима ми вода, всичко ми взима. И такъв друг така казвам, че жената на Йов, те каза: още ли той Бог? Похули Бога и умри. Така каза Йов. Вижте, какво е много така. Но още ли държиш на своята непорочност? Похули Бога и умри, така каза жена му. А той каза: ти говориш като една безумна жена. Какво доброто ли ще приемам от Бога, а злото да не приемаме? Във всичко това Йов не се греши с устници. И когато наистина виждам тези неща, нататък да всъщност разбираме, че наистина в Словото Божие самия Йов, ако не става много неща, после виждаме, че дойдоха трима приятели, в кавички, и те тримата стояха и като метнаха. Даже един пастор каза така: ако ще приятели като на Йов, не стоят неприятели. И какво стана? В крайна сметка имаха доста разговори помежду си с приятелите си и после Бог проговори и накрая Йов беше благословен многократно повече за всичко. Но Йов устоя.
Йов не се греши, не отвори дома срещу Господа. И страхът от Бога е това, което ни кара да се отдалечаваме от злото. Това не се греши вижте. Винаги, когато се развива, беше праведен и се отдалечаваше от злото. Значи, когато човек действително правилно пред Бога, винаги злото остава на една страна. Така че, сега, какво значи точно страх от Бога? Сега, това е много интересно да го разберем сега. Ще прочетем ако стига да разберем същността на това, какво значи страх от Бога. Това не е да трепериш. Не, тук да благоволиш и съвсем друго. Да почиташ Бога. Да, Словото Божие говори страхопочитание. И то не е само към Бога, но и към ближници. Това е нещо, което човек трябва да изгражда в себе си. Псалом 38 казва така. Нека се бои от Господа цялата земя. Нека благовеят пред Него всички жители на Вселената. Това е Божие Слово. Бог иска Негово творение да има сърце си богобоязан. Почет, уважение, доверие на своя Създател. И но понякога, знаете, точно там е, че дявола идва да се умя на хората и им казва, това е живота. Има толкова хубави красиви неща. Няма Бог, оставете тези неща. И хората в този свят се приличат много неща в този свят и забравят Създателя си. Обръщат се и по беззаконието погиват. Вижте, те са неща, които са много важни и като християни да си има в това нещо. Притчи 38 казва така. Притчи, знаете, 8:13. Страх от Господа е да се мрази злото. Аз се мразя гордост и високомие, лош път и поквареността. Страх от Господа е да се мрази злото. Казах, страха не е паника. Значи злото да омразиш, това е нещо, което е важно. Сега, Еремия, 32 глава, тук се казва, какво да прави Бог за тези, които идват при него. Какво прави Бог? Бог казва така, и те ще им бъдат народ, и аз ще бъда Бог. В Стария завет този народ беше Израил. В Новия завет народа смени църквата. И какво става сега? И ще им дам едно сърце. И един път, за да се боят от мене. Интересно пак да се боят от мене. Винаги и за тяхно добро. За доброто на чедата им след тях. Значи, ако човек ходи богобоязан, това е за него добро. Не, че Бог иска някакси да държи в едно такова състояние на мазохизъм. Не. Бог не обича, но Бог иска ние да имаме към него страхопочитание, доверие, богобоязан. Това е много важно. И сега, Словото Божие каже, че това е за наше добро. Ще няколко сега в Деяние 9:31, когато дори Святия Дух и църквата беше създадена, имате някои неща, които са важни тук. Деяние 9:31 казва така. И те по цяла Юдея, Галилея и Самария, църквата имаше мир и се назидаваше и като ходеше страх от Господа и в отеката на Святия Дух се умножаваше. Вижте какво става сега. По човешки нещата не стават. Нещата стават тогава, когато ние се доверяваме на Господа. Когато смиряваме, когато съм ръгата на Господа и казваме, Господи, не, а Ти. Тогава Бог прави нещата в нашия живот. Сега виждаме много пъти хората правят различни неща с нас и да привлекат хора, нещо да правим, така сега някакво шоу да правим, да може да привлечем. Това не е цирк. Църква не е цирк. Църквата е място, където се събират хората и това, което ги спасява именно благовестието, че Святия Дух. В Деяния, вижте, втора глава, Деяния каза се Словото Божие. От Петър проповеда. Аз ще говоря почва това нещо, искам нещо важно тук сега. Петър, когато проповеда, самото слово ги ожили ги. Сега днес има учения, които гарят ушите. Хубаво им става хората. Шоу, радват се. Ама Словото Божие, ти ги ожили сърцата и какво стана? Като чуха това, че те ожили сърцата си, рекоха на Петър и на другите апостоли. Какво да сторим, брате, какво да сторим? И Петър им рече, покайте се. И всеки от вас се кръсти в Христово, покайте се. Така че Словото Божие днес може да дължила. И тези хора, които приеха по учението Словото Божие, бяха 3000 човека, после станаха 5000 човека. И какво правиха? Вижте сега. Те постоянстваха по учението на апостолите. В общението, плената хляба и молитвите. Четири неща. И какво стана? И страх обзе всяка душа. И много чудеса и знамения станаха чрез апостолите. Те виждаха какво става. Се оплашиха. Бог се изявяваше. Вижте, винаги когато Бог се изявява, винаги хората понякога се оплашат от великата сила на Бога. Помните, когато ангел дойде при Дева Мария се оплаши. Ангел, когато се яви на много места, един Словото Божие, в Новия Завет, хората се оплашиха. Да, това е Бог. Това е свръхестествена сила. Няма как да го разбереш Бог. Но по-скоро се покланяш
и приемаш силата на Господ така, каквато е. И много важно, трябва да имаме дълбоко разбиране относно това, кой е Бог и кои сме ние. Понякога човек се види като господар, едва не той е сам на всичко. Чакай, кой сте? Словото Божие каза, живот ти като педа. Днеска те утре ти няма като пара си, така казва Яков. Така че много мисля Словото Божие каже, човек колко е кратковременен. И в това малко време, което ще на земя, имаш възможност да се задоволиш на Господа. Да усещаш когда да каже, Господи, не аз ти. И колко повече се смаляваш, колко повече се довериш на Господа, толкова повече Бог се изявява. Това е начин, разберете ме. Помните, в Йоан 3 глава, Йоан каза така, нека Исус се възвеличава, аз се смалявам. И това е християнство. Християнство не е да се големиш, колко си велик. Християнството е да смаляваш пред Господа. А пък и този, Исус трябва да се възвеличава. Слава да бъдем Господа. И сега, продължаваме се още малко. Какво значи точно страх от Господа? В Псалом 35-8 каза така. Аз да го прочета точно. Относно, разбирам, кой е Бог, кой сме ние, вижте, ще ви кажа, защо. Но преди път си мисля, едва не, Бог е някой си, къде добра стои някъде с трубишката и отивам при към Господи, си искам това, Господи за това и Бог да казва, много съм чул, когато съм от Бог ми го дава. Но чакай. Бог никому не е държен, но никой на никой държи не остава, разберете ме. Сега, Божията воля и цел е да даде спаси на човешката душа, той да даде да спаси. Да, няма да остави. Словото Божие каза, млад бях остарях, не видях правилно стан, нито относно да проси хляб. Бог няма да остави, но въпросът е, Божията цел е той да нам приведе през тази земя, да даде небето. Филипяните 20 апостол Павел каза така, защото нашата граница е на небесата, откъдето очакваме спасение, нашата света. И сега, много важно в Евреи така каза така, страшно е да падне човек в ръцете на живия Бог. Интересна работа. Ама и кажем, чакай, Бог е любов, Бог е добър, Бог е милостив, Бог се страдя. Защо е страшно? Мога да кажем, страшно е човек да падне в ръката на Бога, не покаян. Ще кажа, защо? Докато ние отиваме при Бога с вяра, сме Негови, като им ще напрегърне, да целни да наприеме Божие царство. Но хората, които са го отхвърли, един ден ще чуят думите, махни се, не те познавам. Ти като върши беззаконие. Това е самата истина. Това е самата истина. И днес и сега, времето на тази земя е времето, в което човек може да се обърне към Бога, се покая и да се развлече. Има нещо, което Бог е направил за него. И казва така, защото нашия Бог е он, който пояжда. За нас той е спасител. За нас той е баща. Но за хората, които отворят, и не за теб той ще бъде съдия. Сега, нещо, което е важно да знаем. Бог е беззащитен навсякъде. Значи, няма място, където да отидем, където Бог да не е. Някой си мисли, нали, кой ще прави курсове и кой няма да види. Понякога ще ви кажа, защото много пъти хората си мислят, че ще правят нещо, което Бог няма да ги види. И наистина няма да има кой да ги осъди, малко е така. Няма на кого основание. Обаче, разберете, Бог преди всичко. Бог е навсякъде. Сега, Псалом 139, целият Псалом е хубав, защото ще прочетам няколко стига. Казва така. Ти си пред мен и зад мен, и положи си върху мене ръката си. Това знание е причинно за мене. Къде мога да отида от твоя дух? Къде мога да отида? Няма такова място. И къде да побегна от присъствието ти? Ако възлеза на небето, ти си там. Ако не напада, ти си там. Ако си на крила, и да видя на всеки си. И каза така. Наистина тъмната не скриваш от тебе. Но нощта свети като денят, тъмната и светлината са еднакви за тебе. И после още един, който е много силен. Твоите очи видях още необразователно същество. И в твоята книга бяха записани дните, които са определени за мене. Когато не съществуваше нито на тях. Не ли чудесното нещо? Бог те е образувал. Бог те е дал живот. Бог е промислил тебе не само да сме на вечен живот. И като всичко човек трябва да пресъмва с благоговение, страхопочитание и почне да каже Боже благодаря ти. Това е реално осъзнание, което направи Бог за нас. Сега, понякога наистина казваме, Господи, как да живея така, че да бъда угоден на Тебе. Живота ми да бъде угоден пред Тебе. В Екклесиаст 12 глава, първо ще прочета един псалом, после ще прочета Екклесиаст 12 глава, там казва наистина, кой иска Бог от нас, хората. Псалом 86, 11 казва така. Научи ме, Господи, пътя си и ще ходя в истината ти. Прилепи сърцето ми да се боя от името ти. Виждаме отново, когато става дума за богобоязлив живот, винаги има богобоязан,
страхопочитание, почет, величаем Господа. Това е нашето отношение към Него, разберете ме. Ние го правим като човек. Това не е, той е приятел, с който въобще ми така се кина. Не, това не е той. Той е Бог, той е велик Бог. И тук Словото Божие каза, Екклесиаст 12, 16, така. Бой се от Бога и пъй заповедите му, защото това е за човека. Екклесиаст, самия Соломон имаше всичко. Екклесиаст първо да четете. Имаше лозя, беше цар, имаше 1000 жени, може да представите. 7 слънчи, 1000 жени имаше на главата си. Беше богат, мъдър, всичко. И накрая си показа. Когато се обърна назад, каза, прегледам какво става, видях, че всичко е суета, носите го на вятъра. Няма сол нищо. Защото годините минават, разбираш, че нещо, тук имаш, той не е най-силното, имаш което е по-силно. И той каза, най-силното е човек да се бои от Господа и да пази неговите правила. Защото това са правилата, които гарантират вечността. Много са правилата, като се е така знаци на пътя, бе. На знака пише 50, намалиш колата 50, там ще 30, намалиш 30. И когато пазиш тия правила, рано или късно полека, ще си стигнеш там за къде си тръгнал. А ако нарушаваш правилата, там на втората улица можеш да се прибиеш някъде. Разбирате ме, Словото Божие не го е дал Бог така да насилва. Не, Словото Божие казва, че Бог е дал за наше добро. И това е много важно. И сега, точно какво казва Словото Божие, страха от Господа, вижте. Страха говори като отношение към Бога, не просто като панически страх. Вижте, в 1 Петрова 1:17, ще почнем ако сега накратко. 1 Петрова 1:17 казва така. И ако призовавате като отец този, който без лицеприятие съди, справедливото на всеки го, то прекарвайте със страх времето на нашето пресъсяване. Интересна работа, що? Защото ти не знаем при него. Живей така, че не когато при него, трябва да се срамуваш. Животът ти може да прослави Бога, може наистина да закарат на друго място. Това е важно. Затова трябва да има страхопочитание. Във втори год имам, тук говоря наистина за борбата, която имам в себе си. Защото тя борбата е непрестанна. Старата природа и ново създание. Но имаме в нас духа, светло, който е в нас, който ни помага. И така за така. И тъй възлюбени, като имаме тия обещания, що е Бог, ние сме Негови деца. Какво правим? Нека очистим себе си от всяка плъцка и духовна чистота, като се усъвършенстваме в свято със страх от Бога. Виждам какво стъпка? Усъвършенстваме със страх от Бога. Аз си казах преди малко, ако Бог е за тебе някой там, някой нищо, което е високо, ти не познаеш Бога. Но когато разбиш кой е Бог, той е Творец, той е Създател, той е Съдържател, всичко в неговите ръце. И този Бог казва, този, който вярва, ще бъде спасен, този, който вярва, ще бъде осъден. И това са негови думи. Тогава ти къде искаш да бъдеш? В ада или в рая? При Бога или при дявола? Това е избора. Няма, как да кажа, няма среден път. Има хора, които казват, аз уважаем вярващи, аз не искам да вярвам. Добре, не вярвай. Няма, никъде ти там, ще кажа, че какво стана, що да отка. В Яна 10 казва така, къде следва да откранне? За коли да погуби, това е дявола. А Исус каза, аз дойдох да имате живот, той е изобилен. От една страна вечността, от друга страна ада и огненото изобилен. Така че, може да разбираме. И тук не е празно Словото Божие, наистина каза, да внимаваме как живеем, защото вижте, всичко е важно пред Господа, разбирате ме. Филипяни 2 глава, 12 казва така, затова, възлюбени мои, как сте били винаги послушни, не само при моето присъствие, но сега много повече при моето отсъствие, изработете спасението с страх и трепет. Спасението е направено на кръста на Голгота, така изработвайте сега това, че живота, който живееш, показваш, че наистина ти си негов. Значи той го направи на кръста. Обаче от тебе зависи с ръкопочитание, благоволение да го следваш и да кажеш, Господи, аз съм Твой. Защото Бог е, който според благоволението си действа във вас и да желаете това и да го изработвате. Спасението е завършено, но тази иска наистина да вървим стъпка в стъпка, полека-лека и да наистина да си там да къде стигнем. Сега, отношението на Бога към уния, които ме събират, колко каза Бог вече за тези, които имат страхопочитание към Него. Тези, които се боят от Господа, виж кога сега. Само ще ви прочета. Псалом 25. Псалом 25. 12 казва така. Кой е този човек, който се бои от Господа? Той ще бъде наставен в избрания за него път. Той ще живее в охолство и потомството му ще наследи земята. Тайната на Господа е с уния, които ме се боят. И интимното воля на Господа. Виждаме, че Бог
по-близко до тези, които имат в сърцата си страхопочитание, богобоязно. И понякога хората искат да бъдат близко до Бога. Уважай Бога, почитай Бога, има сърцето си страх, богобоязно, и тогава Бог ще се приближаваш повече. Примерно, Псалом 33, 18. Казва така. Ето окото на Господа е върху ние, които му се боят, върху ние, които се надяват на Неговата милост. Много си го за вас, още си прочета. Псалом 103. Псалом 103. 11-13 казва така. 103, 11-13. Защото колкото е високо небето от земята, толкова голяма милостта му към уния, които не се боят. Както баща жене чадата си, така Господ жени уния, които не се боят. Виждаме, че Бог има благоволение, има милост, има състрадание, има любов към тези, които идват при него със страхопочитание и богобоязън. Бог вижда нашето желание, нашето мотив да бъдем близко до него. И той наистина прегрища точно тогава. Ако човек ходи в бунт, в грех, той се отдалечава от Господа. Но когато се смирява, когато не се богобоязан пред Бога, страхопочитаем, той се приближава по този по Бога. И ще пиша още и сега. 145-19, който завърша. Горе днес искам така да изграждаме сърцата си богобоязън, страхопочитание, почет към Бог. Това е много важно. Псалом 165-19 казва така. Изпълнява желанието на тия, които му се боят, ще чуе вика им и ще ги избави. Виждаме, че наистина, когато човек има в сърцето си богобоязън, страхопочитание и когато наистина има някаква нужда от Бога, Бог чуе молитвата му, Бог отговаря и го избавя. Нека Бог да благослови. Искам да кажа само с едно изречение. Страхът от Бога трябва да има наследствие покорство на Бога, не словото му. Ако някой каже, аз почитам Бога, наистина уважавам Бог, така и така, така. Вижте, когато човек се покорява Словото Божие, когато се чете и го изпълнява, това показва, че наистина обича Бога. Нека Бог да благослови. Нека се помоля кратко. Свети небесен Татко, пред Тебе ще може в този вечерен час.